Ами в тази сряда ще направя едно видео на нещо интересно, което така може да се каже, че почти няма видеа на конструкцията на един студиен цифров мултитрак рекордер. То не е рекордер, а конвертор. AD и EDA конвертор. Нещо, което се е произвеждало около 2005 година до към 2010 и може би и малко натам. Заслужава си да се разгледа не само от конструктивна гледна точка, ами защото и конкретният модел има не според мен, по измерване той показва доста добри резултати, но и има утвърдено звучене сред студийните инженери и е търсен модул, въпреки че дискретизира само на 96 кГц. Тези 96 в повечето случаи са напълно достатъчни за правенето на продукция. Сега тук са два. Защо са два? Оказва се, че на 96 кГц дискретизираща честота и 24 бита може да работят само 12 от каналите на даден модул. И 2 по 2 модула, ако трябва да се ползват всичките 24 канала на 96 кГц семплиране, трябва да се синхронизират. Има начин чрез ADAT интерфейсите. ADAT интерфейса е характерно нещо за Alice's модулите. Той си е техен интерфейс на практика и се е ползвал в ранните години за цифров запис на 8 канала върху обикновена видеолента. Обикновена видеолента, която се е ползвала в стандартните видеомагнитофони за гледане на филми. И върху такава лента може да се събере 8 канала, изцяло нямам спомени дали 16 битов или 24 битов, но мисля, че 16 битов звук. Интерфейса са го запазили. Айде да видим на другия модул как изглежда този интерфейс. Ето го. ADAT интерфейса за синхронизиране, а всъщност оптичните, тук този оптична измама на капачките, може би, но това са портовете за данни, вход и изход. Вход и изход, защото вход, когато се ползва като DA модул, а изход, когато се ползва като AD модул. Всъщност той записва върху хард диск, но може и директно да се синхронизират и да изкарва потоците от данните по тези интерфейси, използвайки word clock, външен за синхронизиране, може да се синхронизира и по оптичните интерфейси, а може да се синхронизира и по ADAT интерфейсите. Какво има освен 24-то входни канала, които са напълно балансни, и 24 изходни канала, които са също балансни? Има един Ethernet порт, който поддържа FTP. Много интересна функция. С този порт, за съжаление, в годините, в които е бил проектиран модула, този порт е 10 мегабитов. Позволява, ако ги нямаме тези интерфейси, да заредим нещо вътре в хард дисковете. Всеки канал се зарежда като Wave. Т.е. ако искаме да ползваме 24 канала, правим 24 Wave, които ги кръщаваме трак 1 до трак 24. Всяка песен при пускане на модула си прави отделна папка и с влизане в FTP-то може да качваме цели песни. И да редактираме външно, като изтегляме съдържанието от хард диска. Мисля, че хард дисковете са hot plug
но все още не съм изтествал Hotplug функцията, не искам да рискувам позволява да се работи с два харддиска, не влизат в RAID масив, може да се селектират или единия, или другия. Ако единия се препълни, когато се записва, да се ползва и другия. Да го пуснем. При тръгване зарежда операционна система, инициализира харддиска. От менюто може да се избира при правене на нова песен на каква дискретизираща честота да се работи. Това са наличните песни, които са записани в момента, т.е. те не са песни. Аз съм си правил по-скоро експерименти с външно прехвърляне на файлове, но изцяло от това меню може да се създава нова песен, да се задава името. Това са метаданни, които всъщност влизат в вътрешната файлова система, къстъм файлова система си правят. И така, може да се избира дискретизираща честота. Я да видим, тук мога ли да я избера. Да направим нова песен. Да, и сега мога да избера на каква дискретизираща честота да работя от 44.1, 48, стария студиен стандарт, 88.2 или 96. Трябва да се отбележи, че ако много зависи каква е дискретизиращата честота, защото ако ползвам 96 и 88, мога да ползвам само първите 12 канала. А при 44 и 1.48 мога да ползвам всичките 24 канала. Това е ограничение на транспорта и най-вероятно на DSP-то, което не може да поеме за всичките 24 AD, EDA преобразователи огромния поток от данни. Но в онези години, в които е проектиран този модул, това е било селектирането на входове за запис. Все пак да направя нова песен, да я направя на 40 и 4.1, стандартното CD качество, за да мога да демонстрирам всички канали. Create New Song и от тук се избирам сега в момента колко канала да използва новата песен. Минимум 2 и максимум 24, като то калкулира свободното място и ми казва и какво време има. В случая 21 часа мога да записвам върху при тази дискретизираща честота и при тези брой канали върху хард диска. И съм готов. И вече ми показа, че всичките канали могат да се ползват. Мога да си ги активирам в монитор, което означава, че всичко, което пусна сега аналогово от даден аналогов ход на даден канал, примерно инпута на едно, ще ми излезе на аутпута на едно, като дори не се записва върху хард диска, а минава през FPGA-ката вътре в DSP-то и директно излиза от AD конвертора към DA конвертора. Сега за запис трябваше да селектирам даден канал. Ето, става с избор. Ако искам да селектирам всичките, трябва да ги избера. С външния ADAT интерфейс предполагам, че това става автоматизирано, но нямам такъв. И не искам и да задълбавам в този тип работа. Имам си достатъчно
други интересни аналогови задачки за експерименти, но все пак разучаването на този модул е хубаво нещо, интересно и ново за мен. Вижда се, освен клип индикаторът, това са индикациите за ниво, които позволяват визуализация на входното ниво, както и на изходното D при просвирване на записана продукция от минус 60, минус 48,50 кажи речи, минус 36, минус 24, минус 15 е в червено. Защо е в червено? То всъщност на индикаторите свети като нормално бяло сегментче. Червено е, защото ето точно тук е привързано 0 VU, понеже това е пиков индикатор. 0 VU за магнетофоните и всички аналогови източници, както и пулта, примерно, ето това показание 0 VU, тук това, ще дойде ето тук при 1 кГц тон на минус 15, което означава, че по пикова стойност прямо това ниво аз имам 15 децибела запас. И те са преценили, че всъщност опасните зони са вече стигайки минус 6, минус 3, минус 1 до клип, което не е никак хубаво да се влиза в този режим. И така, записа може да стане с Rec и Play, при което машината ще тръгне да записва. Айде да видим. Rec и Play. Ето, тръгна да записва. Каналите вече показват, че записва. В случай нямам нищо пуснато, нищо интересно не мога да демонстрирам. Това, което все пак искам да направя, е, че освен демонстрация на интерфейса, искам да направя малко и обзор на архитектурата на хардуера, изобщо как е конструирана тази щуротия. Защото и на двата модула ще предстои някаква модификация, апгрейд, подобрение. Но тъй като в оригинално състояние измерих доста читави, хубави параметри и тук вече не е като да модифицираш обикновен CD плеер или някакъв магнитофон, тъй като наистина ще се ползва за реална продукция и всичко, което се прави с нея, ще се украси по този начин, което до някъде е хубаво, но не е хубаво да се прекалява, т.е. да се влиза в някакви вече крайности. Хубаво е машината да си остане максимално прозрачна, защото музикалността и ефектите, които те са друга цел. Те не са цел на AD и на DA преобразователите. Те трябва да бъдат максимално прозрачни, а пък ефект процесорите са външни и минават вече през пулт и през допълнителна обработка. Така че един апгрейд или една модификация на такова устройство, едно подобрение на такова устройство си е доста сложен процес. Преди да започна да правя каквото и да било, имам проучване на топологията, на архитектурата, на проводяването, на потоците от данни поне една седмица и все още имам чудилки за някои от нещата. Тук става въпрос както за аналоговата, така и за цифровата част, не само op-amp, всъщност какви op-amp, как да ги сложим. Интересното при този модул е, че той ползва импулсно захранване. Ето го импулсното захранване, поместено, така че едната част от апгрейда ще бъде това импулсно захранване да се изолира с допълнителна екранираща пластина, която да го хване от задната част и да го затвори от горната част, за да може тези смущения от импулсния трансформатор, те са доста малко, но все пак ги има, да не влизат насам към аналоговата част. Всъщност аналоговата част са тази платка и тази платка. Тоест комбинирано де, ето ги, двете платки. Това е горната, която е поместена така и представлява AD конверторите
Като тук са аналоговите преампи, то не мога да кажа, че са преампи, по-скоро са буфери, защото свалят входното ниво от плюс 19 dBm към плюс 19 dBm, казвам, защото доста от нещата се дават спрямо 600 ома импеданс, но да кажем плюс 19 dBu, айде за да бъдем по-точни, ги свалят на нива около 2,5 волта RMS, с които работят всъщност AD преобразователите. И сега интересното е, AD преобразователите са на AKM. В по-ранната версия те са на Alesis, ама тяхните работят само до дискретизираща частота 48 кГц. Тези могат да работят до 96. Едната от целите на подобрението, евентуално, е да се сменят всичките тези опампове, които са входни буфери. И за съжаление обаче не се разполага с ревизен меню, с ревизна документация. И всичките решения на сляпо е доста трудно, според мен е безотговорно да се правят. Голяма част от модула, от схематиката на различните неща беше снета чрез ревърс инженеринг, с гледане на пътечките, елементите по платка. Искам да се направя експерименти с заснемане на част от, т.е. измерване на част от стойностите, специално на кондензаторите, които не са написани, с цел да направя някакви симулации на входния филтър, както и на изходния филтър. Това е втората платка, която е поместена в долната част. Ето тук. Тук. По този начин. И представлява DA конверторите. Т.е. те са разделени. Аналоговото преобразуване към цифрово се прави от тази, а обратното, цифрово към аналогово, се прави с тази. Пак имам AKM чипове тук и операционни усилватели. Интересното е, че няма никакви разделителни кондензатори тук на изхода. Това е една от причините да бъде харесван този модул като звучане. Топологията е доста добре измислена от сканираните схематики, които успях да заснема до момента, въпреки че има още много за сканиране. Има 5 волтови регулатори, които 5 волтови регулатори, всеки един от тях захранва по половината от каналите. Този захранва 12 канала, AKM-ите работят с по 2 канала за чип. 1, 2, 3, 4, 5, 6 чипа се захранват от първия регулатор на 5 волта, другия захранва останалите. Това са филтровите електролитни кондензатори на вътрешното опорно напрежение на AKM чиповете. Има още малко електролити, които са по захранването на, мисля, че 2 филтриращи за захранването на опамповете, изходните опампове. Тук едната цел ще бъде смяна на тези опампове с такива с адски голяма стръмност, но дали би трябвало всъщност се базират доста, т.е. предвижда се да се сложат доста интересни така скъпи опампове, не аудиофилски. В никакъв случай не са аудиофилски, но те са на база на доста нетрадиционна архитектура, на архитектурата на токов усилвател, операционен усилвател с 2 токови усилвателя. Подобно преобразуване правят в дискретно обаче в Tandberg 910 или 920 беше с балансните входове и изходи. Сега доколко новите
опампове ще дадат добри резултати и към изкривяване. Всъщност те ще дадат доста добри резултати по отношение на стабилност към капацитивен товар. За този модул е задължително. По отношение на висока стръмност е хубаво, но по отношение на изкривяване как ще се чуят, но първо ще модифицирам само един от каналите, за да може да се прави, как да кажа, директно сравнение при продадени еднакви информационни потоци към изхода и на измерване, и на слушане. Така, за входния модул какво се базира? Освен смяната на всичките входни и разделителни електролитни кондензатори, също опамповете, които тук е задължително да са стабилни на единично усилване, тъй като те работят като повторители, и един, който задава постоянно токовия режим на всяка една двойка, но са четворни и няма много мърдане. Тук нямам притеснения с избора на опампове, ще станат добре. Имам притеснения с избора на... Една от идеите беше да сменят тези регулатори с по-добри. И то няма много избор с какви да се сменят, ако не се променя топологията. А пък не е идея да се променя много топологията, тъй като няма и пространство и всяко ровичкане тук е питанка и неизвестно. На аналог девайси, смисъл, че бяха или на линиер, нямам спомени, но 1086 е доста скъп регулатор и е харесван от аудиофилите, защото е low dropout с ниско напрежение между ход и изход. Тук не е чак от такова значение, тъй като импулсно захранване, ама все пак нещата работят добре. По една от веригите импулсното захранване на изхода дава плюс-минус 12 волта, с които с плюс 12 волта се захранват хард дисковете, дисплеите. Тук на всеки един от дисплеите има up конвертор от 12 волта към 60 волта за правене на анодното напрежение на всеки сегмент. Ето какво представляват задната част на тези дисплей платки. Това е предната част. Задната част, единия беше ремонтиран. Драйвери, анодни драйвери, които се по цифрова шина им се подава информация и те управляват анодите с динамична индикация. Да забележим обаче, че тези неща идват тук през екранираща пластина, което отфилтрира смущенията, както и хард дисковете са добре екранирани в метални блокчета. Изобщо цялата кутия е добре екранирана в метална екранировка, за да няма смущения по ход и изход. Съдейки по архитектурата, ревърс инженеринга на опроводяването на земята и изобщо на захранването, доста добре и читаво е проектиран този модул. Съдейки по цифровото опроводяване, също е проектиран много добре. Тук се ползвани 4 слойни платки. Специално това е дънната платка. Малко по-късно ще кажа и ще дам и допълнителна информация за нея. Но навсякъде цифровото захранване, както и аналоговото, минава, всъщност аналоговото не. За аналоговото малко са се изложили, но цифровите захранвания минават през допълнителни линейни стабилизатори. И тези основни чипове се хранят с плюс 3,3, плюс 2,5 и 5 волта. За тези три базови напрежения от изходно напрежение на импулсното захранване, което е около 7,5, се формират всички работни напрежения, както за FPGA-ките,
Една, две. Така и за DSP-то, така и за системния процесор за хост контролера, към който е закачен и Ethernet чипа. Ето го хост контролера. Той DSP-то е на Analog Devices, ADSP, Shark архитектура, т.е. супер харвардска архитектура, с отделена, къде са отделните му, ето е неговата работна памет за DSP-то. В тази работна памет работят отделено традиционно за харвардската архитектура инструкции за данни, инструкции за код, т.е. алгоритъма, по който DSP-то обработва, и потока от данни в отделни пространства са. Тук са поставили за ADAT интерфейсите, предполагам, че това са CPLD-та, чрез които взимат тяхните потоци от данни към DSP-то. Всичките ADAT входове и изходи, всеки оптичен интерфейс има по един вход и по един изход, който може да обработи 8 канала. 8, 16, 24 общо също отиват към DSP-то. Какво още отива? AD и DA конверторите отиват към DSP-то през допълнителна екстеншън платка, която се слага така на нея, че прави, че също има линейни стабилизатори. Тя пак е с една FPGA-ка. FPGA-ката оправя основния код, който се пуска насам към ето тези AKM чипове. Така, за всичките ниски напрежения, цифрови напрежения, 3,3, 2,5, с 2,5 се захранват FPGA-ките до някъде, с 5,3 се захранват. Всъщност ето го стабилизатора за 3,3 волта с отделен полигон. Платката е 4 слойна. При тази платка единия слой е с цяла маса, единия слой е захранване плюс 3,3 волта и другите слоеве са за прекарване. Топ слоя е за прекарване и ушиняване на пътечките. Има един междинен слой. Всъщност може би bottom слоя е един от междинните, а пък вътрешните са за маса и за плюс 3,3 волта. Но като гледам тук нещо е работено по тази платка. Така да и във всички случаи имаше изненади, тъй като и част от опамповете са сменени. Не знам това дали е фабрично или модул е бил дефектиран някъде. Плюс 12 волта директно захранва хард дисковете и захранва инвертора за дисплеите. Но смущенията от това захранване на 12 волта са добре екранирани т.е. на тези модули, които са критични, са добре екранирани през метални кутии. Сега не е добър дизайн, че плюс-минус 12 волта от същото захранване отиват да хранят и входните опампове, както и изходните опампове. Без никакво допълнително филтриране. Филтрирането е предвидено само по линейни стабилизатори за цифровите напрежения. Всъщност и ето това е основен важен модул. Стабилизаторите за AKM DAC-овете и за AKM AD конверторите. Тук всеки конвертор мисля, че консумира около 150 до 200 мА, така че огромна топлина се отдава тук върху тия стабилизатори, но те са така направени, че
те се разсейват вътре. Тази платка също има междинен слой, който единия е цялостна маса, ground, и се разсейват към този слой на всичко отгоре, всичките входно-изходни портове, аудиопортове с метална пластина отдават топлината към задния панел. Добър дизайн, наистина. Почти няма грешки, да не кажа няма грешки. Сега клока. За всички клока е нещо много важно. Това е клока, който се формира от... защото тук източниците са много. Той може да се синхронизира по външния overclock. И тук ето го модула, който всъщност е важен. Това е PLL, който умножава клока. Тук ще бъдат променени. Какво ще бъде променено? Всъщност ще бъдат сменени тези кондензатори. Традиционно се слагам Panasonic FC и EON, но тук избора ще е малко по-различен. И той е продиктуван не толкова от марката, колкото от функционалността. Сега тук единия трябва да е задължително. Ето този. Задължително с нисък ликаж. Panasonic FC не е кондензатора, а този пък трябва да е с много нисък импеданс. Също Panasonic FC не е кондензатора. Тук е Rubicon, а тук навише един, който съм базирал, за да се гарантира стабилна работа на този модул. Друго няма какво да се пипа. Всъщност, както се вижда, няма електролити почти никъде по платката. Това е рампамета за ADSP-то. А това е рампамета за хост контролера, който поддържа и Ethernet порта и мрежата. Сега, този хост контролер е на Motorola по риск архитектура. Има около 50 и няколко мипса производителност и той не участва в обработките доколкото поддържа FTP-то, функционалността на клавиатурата и контролира какво да прави DSP-то. Тоест, той се явява като хост контролер на DSP-то, но няма някакви основни, изчислителни задължения. Интересното за неговата архитектура, всъщност това е архитектурата на ADSP-то. Ето го хост контролера, другия голям чип. Бутващия EEPROM в случая optional не е нужен, тъй като ето този хост контролер управлява, така предполагам тъй като не съм направил и не ми е цел и да правя чак толкова подробна ревърс инженеринг на цялото устройство. Ето го моторолския процесор, който мисля, че е 32 битов. Със сигурност е 32 битов. Тоест чудилката ми беше дали се ползвали 64, но едва ли в онези ранни години. 50 мипса на 54 МГц, заради това и този осцилатор е на толкова. Най-интересното е обаче, че той поддържа огромно количество работна памет. Не я пише тук, но... и DMA канали. Да, пише всъщност 512 мегабайта оперативна памет. Може да се поддържа от него. Сериозен дизайн и наистина се е ползвала сериозна база за направата на това устройство. Какво има още? MIDI интерфейси. MIDI е стандарт за звукозаписни студия. И друго интересно по тази платка няма. Това, което обаче в някакъв етап от време, цифровите регулатори ги оставям такива. Едните, които са за 5 волта, са трикракови стандартни на бившата Motorola, сега On Semiconductor.
И се оказва, че те са в порядъци по-добри от аудиофилския LT, мисля, че беше 1086, който е доста по-скъп. Сега не по отношение на стабилност на изходното напрежение, а по отношение на RMA шум. Този стандартен 5 волтов дава около 50 микроволта, които може би ще ги редуцирам с подбор на изходния му кондензатор, но пак казвам, тук е много вече, ако е прекален голям този капацитет, може да се получат осцилации и да се получи влошаване, отколкото подобряване, така че лошото е, че за всеки един експеримент модулът ще трябва да бъде сглобяван и разглобяван, но това са тръпките на... И най-вече да има с какво да ги премериш. На време пристигна ето това нещо, с което могат да се мерят вече такива дребни неща, не само слушане на слух. Също се отнася и за тези електролити тук. Сега захранването, импулсното захранване не е никак лошо. Ето го. Добър дизайн. Освен входния филтър и изправител, имаме първи филтриращ входен филтър, изправител, първи филтриращ електролитен кондензатор, филтър, индуктивен филтър и втори филтриращ кондензатор, импулсният трансформатор, управлението на конвертора, ето тук. Не, това е оптрона, разделителния оптрон, а всъщност управлението на импулсния преобразовател е ето този чип. Мисля, че беше стандартните топ регулатори, стандартните, само че коя серия беше, трудно ми е да кажа, ще ви даде. Нищо интересно и ето ги изправителите по един диод от изходните намотки на импулсния трансформатор. Един диод за минус 12, един за плюс 12 и един диод за 7 волта. Има верига, която дава сигнал Power Good към основния процесор и нищо друго, то дори няма изключване. Ето сега ще направя едно изключване. Уж модула се изключва, но не е така. Захранването продължава да работи. Ако премерим тук тези напрежения, плюс 12 волта го има, плюс 7 го има, минус 12 волта също го има. Ние си мислим, че захранването е изключено и не работи, подобно на PC захранванията, но то продължава постоянно да работи. Какво става? Изключват се хард дисковете с управляващи електронни ключове. Изключват се... Вау, това се топли наистина. Изключват се захранванията на FPGA-ките, изключва се DSP-то с електронен ключ. Какво още се изключваше? Да, изключват се захранванията на всичките AKM по вход и по изход, но остава да работят захранванията на опамповете. На входните и на изходните операционни усилватели винаги са захранени и винаги работят. Не се изключват. И може би не се изключва и този хост. То няма как да се изключи, защото той е длъжен при пускане да инициализира наново целия модул, така че той работи, но с редуцирано захранване, най-вероятно в стендбай режим. И така, накратко, но се стана бая време, но предполагам, сега за налоговите маняци не е интересно, но от гледна точка на компютърна архитектура, защото това си е един вид сериозен компютър,
И от гледна точка на дизайн и как е направено, е доста интересен този reverse engineering. И най-вече скоро ще пристигнат всичките девоти бая кондензатори от така подбрани от мен серии, операционни усилватели от тук. Операционните за вход и изход ги умувахме и ги подбирахме комплексно, не само и по външна препоръка, но ще видим. Затова искам един канал тук и един канал тук, за да... И другото, което ще се направи, всички тези входни кондензатори ще бъдат подпряни в паралел с филмови, полипропиленови. Тук част от нещата по кондензаторите също ще бъдат по захранванията подпрени с филмови. Освен тази екранираща пластина, в малко по-късен период от време предвиждаме допълнителен пасивен филтър тук, както и поправяне на аналоговото захранване. Поправяне имам предвид, че за мен е 13 плюс-минус 12 волт, както е в момента, му идват леко на ръба. Изходните драйвери имат само малък запас, защото тяхната пикова амплитуда е плюс-минус 9,7. Т.е. от 9,7 до 12 имат съвсем малък запас, при положение, че изходният транзистор все пак изисква някъде около 1 волт. 9,7 става 10,7, почти 11, много малък е работния запас. Идеята ми е тук това да бъде вдигнато на плюс-минус 15 поне, или плюс-минус 18 може би, с допълнителен конвертор от 12 волтовото захранване, което даже да го раздели галванично. Галванично не, защото те масите са общи, но така да имам изолирана маса, която да си я пусна директно тук, вместо да се взима от тук, но всичко това нещо ще си една сериозна доработка с много тестове и така с много допълнително научено ноу-хау. Такова нещо е добре човек да пипне, ако иска наистина да понаучи новости, а не само да чувърка някакви традиционни стари усилватели, в които няма абсолютно нищо ново. Благодаря за вниманието и надявам се все за някой да е било интересно това видео.